Добре дошли в едно ремонтирано жилище. В случая нов ламинат, ремонтирани тавани и стени са излезли на собственика около 1500 лева. А как да стигнете до тук? Като начало със сигурност ви трябва много търпение. Основният ремонт изисква и много пари и време. Миналата година едно българско домакинство отделило средно по 236 лева за ремонти. Собственика на това жилище ще влезе в чисто нов дом. Не съм пестил като цяло от материали за някои неща. Примерно в банята съм си избрал хубави плочки, скъпи, в мокро помещение, ефтини. Винаги обаче планирайте малко повече, отколкото са ви поискали майсторите в началото. Не винаги може да се предвиди всяка една дейност, която изниква. С течение на самия ремонт човек може да си, в повечето случаи българин така е настроен, че може да си промени възгледите. Цените на строителните материали не са се променили в сравнение с миналата година. Клиентите винаги търсят хубавото и ефтиното. Нали? Тая комбинация почти е невъзможна. Това, което ние наблюдаваме на пазара е, че все повече хората търсят качествените продукти със съответната актуална цена за тях. Тенденцията и тази година е за отворени пространства с кухня и хол в едно помещение. Конкуренцията при магазините пък е довела до спад в цените на мебелите с между 5 и 10 на 100. В крайна сметка, дори само да пребладисате и да си купите нова маса, например, е достатъчно, за да почувствате жилището си обновено и различно. За BTV новините, Денислав Борисов.